Врязване на ръбовете. След като сте освободили арматурата, трябва да се вреже крайната зона, там където се събират откъртените места с съществуващата бетонна повърхност. Тези действия са необходими, защото ако разтворът за възстановяване излезе на нула, дебелината на слоя също ще е около нула и при това осцилаторното напрежение е почти безкрайно. Неотсечените места в крайните области водят до много голямо свиване на разтвора. Този стремеж за намаляване на обема води до това, че зоните на свързване в граничните области се напукват и се откъсват. Колко дълбоко трябва да изрежете, зависи от разтвора, който използвате. При PCC разтвор, т.е. полимерно модифициран разтвор, трябва да врежете минимум 5 мм дълбоко. При разтвор на основа цимент, нужната дълбочина на изрязване е минимум 1 см.